Съска чека, поничка за всички гости. И да го играят кръстичките. За булката и за комата. Айде. И за цялата си фамилия. Айде, дали. Ах, тази понишка, много ми е садичка. Ах, тази понишка, ти е късичка. Ах, тази понишка, много ми е садичка. Ах, тази понишка, много ми е късичка. Я сам со ракица, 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 ракица. Си фамилия, всички приятели гости. Най-вече са младоженците и за тяхните кумове. Новата поничка, ради за Гергана. Ето. Новата. Нещо весело продължаваме. Айде, брат ми. За Марин, за некото семейство. С най-голямата бригада, 20 души, София. Айде, айде! Куляр, даме, куляр! Куляр! Си, куляр! А така! Куляр, даде! Е,
Присъдят Марин за оркестър Ради Бен и Иван Хебеса. От Марин. Primera me, fular dame, fular. За брата на Булката. Поздрави. За бащата Аристопачката. Това е шефа казва. За Върчена Мариан, за Върчена Спас, за Шоконшо, за Зетия, за Водосеника, за сестрата, за Булката, за Дешенята Йолана и за своята съпруга. Това е човека с двете къщи. Няма лизинг. И ще му купи един апартамент в Слънчев бряг, казва таткото Георги. Добре, Ани Барби за Булката от брата Ла. Абдивентяното манобия! И най-сързи бони! Кима Кяла Амари! Най-мачи! Най-сързи! Най-мачи! И най-гогяни бони! Ми бони за Барби! Санча Келема! Оча му купенни! Пари, пари, пърбема! Ради бен, башанлен! Атмосфера какенен! Sare, no samaren, lady, lady, kachanen. Barbie, diken, diken, sabi, sabi, kukla, Barbie, sushi, amari, boni. Ha, lady, mocha, moko, bentli, kumate, pirabe, uibane, kajilabe. Barbie, diken, diken, sabi, sabi, kukla, Barbie, sushi, amari, boni. Ha, lady, mocha, moko, bentli, Oma de pirambe, radi ben bazale. Nai sushi bori, ti magrava amari. Nai machi, nai sushi, nai machi. И така, татко доказа защото това е неговата дъщеря. Сърцето на татко, Булката. Ми бори за Барби, за Чан Кенема, муча му купенни, пале пале пърбема, ми пале джилобела, атмосфера как е рил, саде, мастамаре, леди, леди, гамчеле. Вижте, самата в Саровски и корона носи, като в кукла Барби. Вижте, няма като нея, най-красиве днес е Булка за милиони. Барби, нике, нике, саби, саби кукла Барби, служи Амари Бони. Леди, можа му кобеди, омате пираме. Да, тортичката на Матеноза и раздържете едно парченце от вашата торта, за да може да се нахраните, а така кумата да помага, защото винаги трябва да помага. Може ли бурни аплодисменти за младоженците? Едно парченце. А така заедно, в добро и в зло,
цял живот. Сега вземете едното парченце. Помагай, Булка. Браво на Водоженика, справям се много добре. Сега... Първо Булката трябва да нахрани своя съпруг с ръце по-сладко. Булка с ръце по-сладко. Айде, Булка, нахрани своя съпруг. А, така. Аплодисменти за Булката! Значи, първо ще гледа за себе си, тогава за тебе да знаеш, младоженик. Сега едно голямо горчиво на младоженците. Аплодисменти, бурни! Сега младоженика ще нахрани своята съпруга. Вали? А така, младоженик. Младоженика си го връща. Аплодисменти за младоженците. Браво! Още веднъж горчиво! Горчиво! Аплодисменти, аплодисменти! Браво! Сега кумовете да се нахранят от тортата на младоженците. Нещо да се нахранят. Сега ще видим кум е са. Браво, браво на кумата. Куме, сладка ли е тортата? Сладка ли? Айде сега нахрани комисата. Ева, маме, куме! Бедей да я мъчиш. Аплодисменти за кума и едно голямо горчиво за кумовете! Горчиво! Аплодисменти! Сега, кума, е на тебе, ти се пада честа да отвориш шампанското. Тити. Бате, Маряне, помагай. Ти си... Не, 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 клематика. Леко, леко, младоженци ти, куме. Куме, лекишко. Смело, а така, аплодисменти за кума! Сега, младоженците, вземете си чашите, а така, куме, наливай на младоженците. Една целувка. Ехе, ще напиеш младоженека, куме. Сипи сега за тебе и за твоята съпруга. И чакайте малко, младоженците. А така, и сега кръстосвайте си ръцете и да видим кой ще командва вкъщи.
Quem se pi? Cadê o Seneca? Susto e Kuma. Горчиво ли беше, куме? Да! Едно голямо горчиво на младоженците! Аплодисменти също и за кумовете, едно голямо горчиво! Аплодисменти, бурди, бурди, бурди! Сега умоляваме малко дансинг, за да може да танцуват малото семейство и тяхните кумове. А, има питка. Питката къде е? Значи трябва да подаде майката на младоженика питката. Постана традиция така. Една целувка остави в мене рана, тази рана сърцето ми изгаря, душата моя покой не намира, живея само. Значи майката до тях срещу това. Помагай, Стефани. Да видим кой ще команда. Ева, младоженика. Само. Младоженика ще команда с пералната, с микроволновата, с прехосмукачката. Браво да са живи, здрави младоженците. Аз си пожелавам. Деца колкото оркестъра, 6 на брой. Сега така, умоляваме всички гости да се седнат по места. Има бързащи. Бате Илия Синдика подарява на виновниците сумата от 500 лева да бъде живи и здрав цялото семейство. За бате Руси и песничката. Женика, поздрави за своята съпруга, за сърцето и за кумовете, за всички танцуващи, за дом папи. Вазини гюмт от ме, мага в тедика, ме видя с те, търпехари, нашите мута. Sun este tu di ca dile di ca ova sana madure este sian ho stimo te за младоженците, за кумовете, за всички приятели гости, за всички танцуващи, за всички влюбени. То си я на manga mande concede mani me desuma un gelo di deniga che me demira te non solina e si voglia da me città moia da luba e si via terra e moi tanto plido иска моите мечти, вечно да седи. Зная, ще дойдеш ти и ще си до мен. Всяка нощ иде. Тусяна камите, мобар валите.
Tu si a mi bamba E mo papi pe Ma nama te gocce de pali te ova Con se le ti ti dica Mai me temerà Te la salina Te la salina Piano Tu si a mo gami pe Mo barba li pe Tu si a mi Anime de suva Onze ne di te dinga Ai me ne mera Te na salina Bravo! Всем да подаряват сумата от 300 лева да бъдат живи здрави. Много бързо, бързате да се жените на хана. Много са малки, да. На три, едно, две, три! Сега, фонка, на три, едно, две, три! Браво! Тере-тере-тере-тере-тере-тере За момичето, която фанава букета, за Румяна. Зак, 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 зак. Рам, тарарам, рам, пам, пам. Така, дами и господа, от името на виновни сливи, умоляваме всички приятели и гости да се седнат по местата, защото ще минат за своите подаръци. От Беки не е сам, има силалка. Подарявам 200 лева. Бъде живи здрав. Сега с една мелодия умоляваме всички приятели и гости. Стоп на оркестра. Само. От Васко. 300 лева. И повече пари не приемаме. Бързащи. Ах, Беко, ме пускай. На тебе ти е ред. Да си най-опред. Красивата кума и твоята жена Том сте дамата, ком сте на годината Хайди красика, че! Заварти кюшека Хайди красика, ти си човека И тега, ако обича Антона, шефката да дойде Поздрав за кумата, тя е най-добрата, Евала, Евала, Яша. Яша куме, шей, Яш куме ти, тебе ти е. И тега, начи от кума. Първоначална вноска от 1000 лева. Чей! И продължава! Я са куме! Чей! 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 Jaz ko me ti, te me ti jene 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 Хиляда лева да сега от кумовете и продължават. Още 1000 станаха 2000.
Специален поздрав за младоженците, за Кръсиген, за Кръсицата, също за Машанси Дон Папи, за своята съпруга и за цялата си компания. Айде! Лаврат ми! Специално за кума и кумата. За тебе милаше летяло звездите, за да покажа любовта си към тебе. Няма ден да не мисля за тебе, за тебе. За тебе милаше летяло звездите, за да покажа любовта си към тебе. Няма ден да не мисля за те, за те. Аз си ти е та любов, двама съм за винаги. 100 години съм те чакал, ще ти чакал цял живот. Аз си ти е та любов, двама съм за винаги. Още 1000 станаха 3000 лева. 3000 лева от кумовете продължава Башата Дон Папи. Ади куме, ади праладе, кедро мя саде, кеда мя саде, овде, ке фамилия саде. Le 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 Adi be Gheorghi Patron si Gheorghi Adi be Gheorghi Papi sconciavo Bungo gialo Adi be Gheorghi Era para conto Seneca Indica Продължаваме модерното, брат ми, същата нормалност. Името, името, името е Георги. Тута, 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 тута. Колата, колата, колата А8. Жената, жената, жената е Диана. Джоба, джоба, има яка бачка. И тега, още 1000. Само. Още 500 станаха, 3500 и продължава Дон Папи и неговия син Георги Кума. Името е Георги, комата Аусвица, жената е Диана, соба има пачка. Името е Георги, комата Аусвица, жената е Диана. Камаги, пиамаги, let's go, let's go, let's go. Ше, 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 ше. Залилана, залилана. Три хиляди пенсоти до сега и продължава Дон Папи и неговия син Кума Георги. Соло. И тега поздрави се само за Кръстника Йоко от Дон Папи, който се намира в Виена. За Кръсицата Тота. Айде, е Йоковски гири, брат ми, в Миминор, Пинжарава и Генчаве. Още 500, 4000. Ми, ми, ми. Na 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 na
Benç çaravayın kim çavi onay bardağlı Leso alav yok o leske gilaba Pero miasa etu dasa kai çav kai pirela Barikera e çavese e daniske telela Yoko be marbalea Yoko be gogalea Yoko be marbalea Pero miasa pecha benza Yoko se Odo papi sacrosica Yoko Ay, diosa. Ben zarama iki çaya olmayı barmali Lapa lap Maika tot kala kegina ba Kai chala kai pire ma lobe ti anela E chave se e da diske oi da kamere Mai conche tu ke kamera Mai conche mo vivo kada Maiko tote, toke kamera Maiko tse, toke sagala Tegina baba kaide, bosta bosi kataro papi Ekirbe se e yoko se, ekirbe ake e tota ake Nani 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 nama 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 Opa Sovo Naši pozdravi od Dom Papi Za kuma Marjan i za kumicata Ako bi se da dojrat na dan singa 4000 leva do singa Sustom za За Руси, раздавача на пари. Също поздрави за бате Ленко Чурово, който очаква тия ти да отвори заложната бате Ленко. Само. Значи казва Няма само Руси да да раздава И други хора да раздава Продължаваме за Мариан Кардарашки Кичек Лапи Паси багажа Още 500 знака 4500 Hey, hey! Ho, ho, ho! Hajde, kume! Sam! Jaha! I čak, čak! I kuser! Hajde, kume! Za Dom Papi i za Marjan! Za kumovete! Ho! Също поздрави за Косто и за Стефан, за кумовете и за малкия шампион за Венци. Коя дука ще го вземе? Айде, Венци! Венци!
Here we go. Special pozdrav za Zentija Najden, za Desenjata Rosica i za malkata Liljana. I za Nazetija Audito Čepiranja Sremapa. Ajde! Ide ga! Sosno pozdravi za Šureka Pavlin i za svojata šepka za Liljana. I obeštava zašto si kupi RS7 2020 godina si do sebe. Няма да паднат под 2020 година. А бе тогава за да го подари са некои. Назета, назета! Назета да го подари! Само! Също поздрави за Бате Митко! За шефа на заведението! Да бъде жив и здрав цялото семейство! И за кака банче! Още 500 станаха 5000 лева. От него толкова, от гост от повече да бъде живи здрав. С цялото семейство Дон Папи. И обещава NSM-ницата 2020 година. Айде сега, продължаваме в Падислие. Къщата му в Злата Панега, Злата апартамента в София. Кара си АО смицата 2021 година. Къщата му в Злата Панега, Злата апартамента в София. И кара си най-новото Ауди 2021 година. Наказателя! На всички наказатели каза на Освици. Значи от Дом Папи и неговото семейство, от кумовете, 5000 лева, да бъде живи и здрава, аплодисменти, бурни! Има и страдни пари, казва. От Васко и Павлина от София са изпратили сума до 300 лева. Дани Боса от Джурово 300 лева. Да бъде живи и здрав. Сега отиваме. Започва с номер 300 лева. На първо място иска да бъде своята съпруга, своите деца, за своя татко Тони, за своята майка, за брата Косто, младоженика. Ми минор. 20 дошки. Дето са в повече глас. За своята съпруга, принцеса моя, че ме ти е. За тебе пея тази песня. Без тебе времето е мрачно, когато ти не си до мен. Е, чини всички се добри,
всички вас. Тя ми е една, винага ми е една, единствена, единствена принцеса на света. За мен си всичко на този свят, за тебе пея тази песен. Поздрави за малото семейство. Също за съкърната, за свекара. Още 200 станаха 500. Ани. Сонис за Стефан. За Стефан чувам да говорите, било е тарикатно, забравяте. Всичко е постигнал, сам си изтигнал, до върха и му завизате. Напраз и вам бе с оркестър, ради бе също. За видео вазар, най-доброто видео. За Стефан чувам да говорите, било тарикатно, забравяте. Всичко е постигнал, сам си издигнал, от новата и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Стефан ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и три момчета. Карам си Есос пицата. Жена ми е до мене и линка по махинката. Нама, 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 нама. Ня са ради. Бой! Бой! Тигринца, ца, тигринца, ца. Бас, бас. Este fanes que nes que do minha que nes que sabe que vou. Digo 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 digo. Se esquivra gove, samu como met gata. Vene o se fane, raram, raram, ram pam pam pam. Pet sotinela do segundo prata. Още 300 станаха 800. Поздрави за своята съпруга. За Леля Марика, за Чо Косто, Слона. За Чичо Марко. За Чичо Гошо. Също поздрави за Цецо от Бъркач. За Чо Косто, за Леля Баска. За всички приятели и гости да не са... Душман, нимага в темен една. Душман, душман, нимага в темен. Душмани, душмани, сега ми завизайте. Душмани, душмани, сега ме копирайте. Дай ми жено, дай ми, дай ми калашника. Пачките, пачките! Малко да му врапи!
Όντα βουτιτό, εσ, ως φιτσατά, όντα γαζικά. Δάι μη ζήνω, δάι μη καμαστικά. Δάι μη πατσκείτε, όν τσαπκάτα. Επάρε ο πέρο μανέν, ως εμφανέ και νεμά. Pero mi asa, tenemos dos manitas de allá, sabón de allá, para mí, sad garbani, dos y para mí, para mí, a mí si si ven la misión aquí, o por ti, sé que estoy tú que conti, sabes si te enseño a vos y me hace un frales go, esa era ti, o se te está, y nada le va. Yes, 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 yes. Πώς ήταν πιο σιγά. Εγκα παγκά, εγκα τσινά, καμουδάρα, οι σαρινέντα, πενεύω στεφανέ, κοί κλειόμαγκε, στρεσόμαντε, αμά. En el amor bravo se vale, se son y atara, ne mose da ti chate, naman, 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 yo pom. Ega paga me cachina, camudara, sarinen, hoy que os tres son mande, en el mose vale, raram, raram, rapapam, pum. Поздрави от Илинка за своя съпруг. Само за него, стопади за него. За патрона. 8500 стонака, 1500. Айде. Сондис. Те няма Илинка, ти ги на баба. La quiero mezque, ese fan es que Za edinstvenia patron, za nino to sarce Nena ta dusha, ljubov ta Buf! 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 Pozdrava! Casa, za sonha, za bruc, za seva patrona, za sarceton, za pincona, a pincona gostai, samo Stefan patrona. Nico e drum, Nico e drum, tem que na papa, vai nenenenene, rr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 
Είναι καφενείο. Είπαμε σήμας το πορασκά. Να γράζω σε μια τα φρέσκα. Είπα σήσιτσκο κουέτο πουίσκα. Στεφάν, πατρόνα, πατρόνα. Είπαμε σήμας το πορασκά. Καρά δώσε μια τα φρέσκα. Ες ο σπίτσα μου εκοάντα. Η λίγκα μου εξενάτα. Άνια, σαν ό,τι εσπούσκαμε, βράτμι.
За Тони Шефа, една пара. Всички врагове, само под мопедгата. Не може да ми стигнете. Перево Тони, осикно патрони. Лезе ги ла баба. Всички врагове, само под мопедката. Ето ниске. Танги ла баб, танги ла баб, танги ла баб, танги ла баб. Але пускай, брати, let's go. Стреляй! Дай, дай, за Тони, за шефа. За Тони, за шефа. Наши, още 300. 2000 лева от брата на въдушение към Сефа Патрона и негото съпруга Хилинка по махинката. Да бъдам ще ви знали от тях толкова от гостът повече. Let's go! Аде, Тони! Наши, поздрави за тримата братя. Ето ни се Костонски, тая Георгийски, тримата братя, Есефаневски речаве. Те само сърцето, те само душата. Ето ниски, е Костонски, е Георгийски, три депраники, Тангира баба. Tangira baba, rana, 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 no, no, no. Има и изпратени пари. Тоско от Тетевен, 300 лева. Така. Също има, стоп. Има изтратени пари. Стоп. От дещерята Генка и Зетя. Петко. 300 лева. И 1000 лева са от Шишо Косто. И негото семейство какво да бъде? Новата понишка му хареса. Ай! Само! Новата, брат ми! Ей, пасър, пасър, пасър! Негото съпруга един подарък от лелята за младоженците да бъдат живи и здрави. Тоско, сме за ратито. 600 лева. Едно си ги брои. Кръсика, Петю да заповяда на старта. Не иска да. Има пари от Шишо Пеко. Подарява. Хиляда лева от Пеко и неговото семейство.
от брата на Донка, да бъде жив и здрав. Хубава кишенка за момичето. Айде. Басър, басър, басър. Айде. Масо пепеляно. Масо пепеляно. Масо пепеляно. От 400 лева, от бабата и дядото, 400 лева, има подарък от бабата за младоженците, Елодия. Дядото и бабата 400 лева и един подарък от бабата, да бъдат живи и здрави. Се изпратили сумата от 200 лева от Марко и Симона. Паци и Мариана подаряват сумата от 150 евро, 300 лева. Бъдат живи и здрави. Колеги, една хубава бавна мелодия, ще минеме пред всички гости. От Марин, 150 лева. Марин, 150 лева. Сватът е дошъл. Сега трябва да се хвърли парите. Ние ще ходиме при него, или той ще дойде на нас. Айде, свате! Стопно! Поздрави за всички приятели и гонси! Хубав кичек от оркестъра! Айде! Наша радица. Ушо. Яша, яша. Басар, басар, басар. Айда, шо. Започва със сумата от 200 евро. Още 200 лева, станаха 600 лева. 800 лева. Соло. 1000 лева са от майката и от таткото на булката. Да са живи и здрави. Поздрави и за сина. Айде, продължаваме с ОПИЕС. Яша и Георгийски. Как и на баба Романен. Еристос Горочабо. Onai con gallo oh Giorgi Benenaleske amar e vare che ra si è Giorgiske e vare con la me Benelota Doriso si me chaveske sarà senti che natatgo. И като казва, защото ще му купи апартамент на Слънчев бряг, това му е мечтата на Георги!
И ще чакаме клиентите, каза на Слънчев бряг. Яжа е георгийски, кагила баба, бароке биде гелена наман. Сога гинеле с года, то баро абарда, ветом ти пари, Слънчев бряг. И мене се дочки, са видел Азар. Какі напинило апартаменто, орісто пинило меджавеське, георгіське. Това моє мечтата, сяка майка Георгі не ражда. Ана Георгі, баща Морісто, мого гажда. Такав да се роди, не може да се отгледа. Сара Маро брал. Ре, те, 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 дарирадам. Триста лева са от брата Георги. Искам да бъде малото семейство, да бъде си здрави. Айде ла! Байрар гюм чая, байрар гюм, окана бури, ой газал, каму гю педая, пепрален, пепрален саринен. Байрар гюм чая, байрар гюм, окана бури, ой газал, каму гю педая, педаде, Maroni sai, marom avive, marom pedaya, de prale sarine, amana mana mana ma, oi none, ah, ah, ah. Živi zdravi. Така, има изпратени пари. Кръстника Васи, 200 лева изпратени пари. Кръстника Цецо, 200 лева, да е живи и здрав. И 300 лева са от Краси, от Огарчин, да е живи и здрав. Айде един хубав кючек. Яша Радко. За Зара и Лили. Ако обичат Зара и Лили, да дойдат тука на дансинга. Айде Яша. Също така поздрави от Мариан за мъдоженците, за сватовете от двете страни, за кумовете и за всички гости, за Дом Папи, за Георги, за кума. Айде я са! Я са, са, и са, и са! Васър, Васър, Васър! Завкажва с номер 200 лева. Само. Турски кешек продължаваме. Айде, за принцесите. За Зара, Лиляна и Али. За принцесите. Айда. Туляр, даде! Туляр. Също така поздрави за Стефан. Илинка! Let's go!
И за кръсти катони! Ако ми са дом, папи, да са подряга на дансига! Кума, кума! Кума! Още песна са нага 400 лева и продължава! Кичек, брат ми. Ани малко тази колона тук, до мене. Айде, Яжа! Ани! Сара! Иляна! Еда деске чая! Айде, натам го принцесите! Още 200 сараха, 800 лева и продължава. Поздрави само за Дом Папи! И също нега поздравите се връщат от Дом Папи! За принцесите! Продължаваме кардарашки кючек, брат ми. За Зара. Поборъчка на Зара. Кардарашки кючек. Айде, я знам. От Мариан, да е жив и здрав. Кичека продължава за малките принцеси. Цецо от Бъркач подарява 400 лева, да е живи и здрав. Чени от Оргачин подарява сумата от 200 евро, да е живи и здрав.
Найден 200 лева, да е жив и здрав. Павлин 250 лева, да е жив и здрав. Шурика Павлин. Една пара за Видео Лазар. От Йоко и неговата съпруга Тота. Поверяват сума до 300 лева да са живи и здрави. И сега ме при бате Руси. Има една парична сума, тога един подарък. Те утре ще си го видят. Младоженците от бате Руси. Да е живи и здрав. Наказателя. То евро са от Мариан, да е жив и здрав. Триста лева са от Пеци, да е жив и здрав. Кръстника Петио. Хиляда лева са от кръстника Петио. Така, един поздрав ще има. Поздрави от Петио за малото семейство, за кумовете. Денис. За дом Папи. За кръстника Тони Тежкия. Истинския патрон. Също така за неговата съпруга. Денис. За неговата дещеричка. За Деси. Айде един хубав кючек за неговата дещеричка. Пускай! Кючека на шефката! Айде кючека на шефката! Let's go! Денис, ще има ножица да знаеш. За шеф! За шефката, шефката, за шефката, шефката, за шефката, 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 за шефката, шефката. За негода шефка. Живи здрави. Лела Марика и Чичо Марин подаряват 200 лева да бъдат живи здрави. За кръстника Рамадан и Тотка. За Боряна. За Захарина. За малката Нетка. И за съседя Боби. За Борянка.
Hai, Sondies. Cuando voy a cañama, da se rodi, aman, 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 aman. A ti pari Hispania, oh, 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 oh. Ay, penema, y da yo da, y voy a cañar que se agada va, pero se bro. Като Борянка няма да се роди, пенева и майка, и за малка Данетка, за шефката, за шефката. Съмро! Е, Боряна, ги пирви, мамо, татко, сагата. Наман, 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 наман. Антибари, Испания, Испания, Испания. Само евро обича не ла. Ли-ли-ли-ли-ли. От Рамадан и Тотка и един подарък. Да бъдат живи и здрави. Продължаваме. Сестрата Мариана. Само чакам малко. Сестрата на Бунката Гошо. Благодаря от сина му Спас 200 лева. Не може се гласо 300 лева. Бъдна се ви здрави. Слушаваме напред. Сестрата Мариана, която се ремина в Англия, подарява сумата 100, 200, 300, 400, 500 лева. Какво да бъде? Пускай в рапин Сондиес. Γιώργη Μαριάννα Τσάνα Εμπάρε μομέ να παράω στο βίντεο μασάρ Εμπάρε πάω πια τρόπα κομμάτι Σεμσοφή, ο Σεμσοφή Πάοντα να σεμνίτσα Βον Καϊλένα Εμπάρε παγόντια, εμαριάνα, ο Γιώργη και ένα Ραναμ, ραναμ, ραπαπα, πού! Θέλω πάνω, είναι κοντά σε πρόγραμμα που δεράμε σήμερα ο 350 λεύα. Είμαι στράτηνη παρή Πέτκο η Δέσσα 200 λεύα. Петко и Деса, 200 лева. Стефан.
300 лева от Стефан и неговата съпруга, да бъдат живи и здрави. Кирвия Мариане, Окумо. Едно галипсис. Сега не бе. Стефан, Цецо. Идем от Цецо и от Стефан. Айде, списъка да дойде тук. Така. Петко и неговата съпруга, 200 лева, бъдат живи и здрави. Веста лева са от Мартин и Пепа. Ране. Сънове. Васил и Русица, 200 лева. И Русица. Гого Бързия, 200 лева. Таню, 200 лева от Таню. Лалио и Пенка, 100-200, 300 лева. Лалио и Пенка, 300 лева. Петко и Ива, 200 лева. Баде Цесо и неговата съпруга, 200 лева. Тичай. Бабе Ленко, 300 лева. От Бате Ленко, да бъде живи здрав цялото семейство. Тука. Началника Георги, 200 лева. От Зоро и неговата съпруга, подаряват сумата от 300 лева. Найден Нако подарява сумата от 500 лева, да бъде живи и здрав цялото семейство. Лиляна и Юлиан, 100 лева, да бъде живи и здрави. От Йорданка, 100 лева. Кръси Гагосо подарява сумата от 700 лева. Айде другата компания. Денис, сине. Добър вечер на всички, Кръстника Коко. Поздрави. Поздрави за младошенците. И за Кръстника, за Тони.
защото той му е красив преди 25 години. Най-стария кръстник, казва е той и Тони. Иска един кратък поздрав да бъде извинен през всичките му грим на оркестъра. Също така поздрави и за неговата съпруга, за Цветелина Шепката, за брата за Дилян, за Тоши Байката, за Свата, за Лалка, за сестрата. Също така за Степан поздрави, за Детелина, за певицата Джена. Аплодисменти! Айде, кючека за Шепката! Айде! За истинската Шепка! За Шепката, Шепката! За Шепката, Шепката! За Шепката, Шепката! За истинската Шепка! За истинската Шепка, за Светелина. Поздрави за нения съпруг, за Степан Патрона. Така, 100 лева са изпратени от неговия син, от Диго Астриеца. Да бъде жив и здрав, продължаваме. Кючека за Шепката! Истинската Шепка! Аре, Ратко, нещо тогава поред пишам, Рати! Басър, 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 басър! И аз сам? Залево старите кръсни си продължават. Хайда! Ясно! Деса! Деса! Ало! Поздрави за неговите синове, за Марин, за Георги, за Дико и за Гуди. Айде се оди, сакто брат ми. И стари чамбиги, най комари обене умечаве на негоги. Osi je majka goro bilo, da je dati skoro. A najveće je za njegovija plemenik, za Stojko Patrona. I za Mladenka. Za Šepkata. Na Čurvo. Ajme sari, čabinje na van, na van. Eu se mo barba liba me estar chamele que se vi na ma a Trista me produzava
Още съм са нека 400 лева. Есен Ванис Геги на баба, с голямото сърце, с голямата душа. Дай лес ге ромняке, тя му е сърцето, душата. Есен Ванис Горо било, и за Стефан Патрона, Мари Пралеске, за най-мощния. Пиу! За него казва си дава сърцето. Давам си сърцето, душата си давам за Стефан Патрона. Продължава, продължава. Още сто. Станаха 500 лева. Тади гра, тади гра, тади гра, тади гра. Я жа е се ван из гегила, мама, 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 мама. Баро ке би, те ке рава о се ване. Най-вече е за диан патрона. Идо. Я жа е диан из ге. Лесере ромняке. Искрено се покорява малко казва. За тия патрона той познава играта, Маре Бралеске, наман, наман. Който казва, защото Диан е неговия брат. Познав се по душа. А тая ряд капиява, е Диан е сега матьовава. Пари си лембе, пари не е злате, роня леге, джавеге. Та-та-та-та-та-та, пари-ра-ра. Още сто останаха 600 лева. Мелония. 600 лева са от старите кръстници, да бъдат живи и здрави. И от сина му Пико 100 лева, общо 700 лева, да са живи и здрави. Да бъде извинен, казва, ако има нещо. Стефан Отправец. Подаря 200 лева. Е жив и здрав. Има изпратени пари. Веско от Джурово. 400 лева са от Веско от Джурово, да е живи и здрав. И 300 лева са от Диан, да е живи и здрав. Тоши байката. 600 лева са от Тоши байката, да е живи и здрав. Жигули. Генерала. Генерала на Австрия. На австрийската банка. Иска да поздрави Тони Патрона. И също така. Сваци Диан Милионера. Създателя на Австрия. И за кръстника, за Васил Гобрата. И за Стойко Боса.
и за неговия си, за Косто Милионера. Също така за неговия си, за Петко, който се намира в Швейцария. Айде, другия певец да дойде. Ала. Също поздравим за Невена. За Австрийката. До сега каза, се фалиха колите. Сега фалиме къщата. 200 хиляди евро. Айде. Фарис. Лески банка зорали, лески пеннен жуголи, леско кер болбаро ади джурово. Лески банка зорали, лески пеннен жуголи, леско кер си болбаро за 200 хиляди евро. Който има 7 синове оригинални. Попорташка да посли девятка. Жоголи Сандро Барбалея Туке ме да Силабава И Невена Каябела Баре да лове Адела Лески банка будвари Лески пенен жуголи Лески пен будвару О жуголи Няма цигани, няма българе, ох те, а ти шо боле. Сладро! Наши! Лески банка, пут пари, леско керси, пут баро, о шо боле, о генерамо. Dari Giorovo Leschi banca Zurani Leschi pene Zugoni Leschi ken Bombaro Vesa evro Ocho golive Adi Zugoni General Песен продължава! Песен евро! Още се залага 300 евро! 300 евро, шоколи генерала! Мелодията! Че Ракилам тар! Ракилам! Брата Гошо и неговата съпруга Пепа! 300 лева. Бъде живи здрав. Со ти ги раз. Епа Пуско. Най-добрия майстор. Той не е такъв човек. Защо го притискате? Епа Пуско, живото пускайте. Жимайфа. Айде, Марко! Айде, Черакилам! Брата Марко!
300 лева са от свата Георги. И 400 лева са от брата Марко. Пиша си, Мариане. Готово ли? Ицо, пиши Ицо. 300. От Ицо 150 лева. Ла-ла-ла-ла, мелодията. А, чарален. Дали осъпе пъска, да. Ето днес. А дали. Значи, от кой са парите? Съвделина, 100 лева. Кой наред? Мико! И неговата съпруга. 200 лева да бъдат живи здрави. Свата Тина. 500 лева да бъде живи здрава цялото семейство. От нея Тонко от Господ повече. Голямата Мариана и малката Мариана, шефките, 200 лева. Брата Стефан и неговата съпруга, 150, 250, да бъдат живи здрави. Василко, брата, и неговата съпруга. Сумата от 600 лева. Найден, Начо, 200 лева. Чакай да пише в ръпи. Готово ли? От Стойко и Младенка, 200 лева. Николай, 300 лева. Зета Костослона и сестрата Марика, 400 евро. Бъдам че ви здрави. Ех шокалки чеко, маки чавинги. За Георги Принца. Ема и како живото! Хайде! Да. Собър бани за дестинята! Ръга, чики, чики, таки, ръга. Темпо, темпо! Пускай оригиналното! Ран-та-ра-ле-нам, пам-пам! И 90 лева. Един подарък от баба Гена.
Да бъде живи и здрава, да живее още 50 години. Значи он зета Валю и десеря му Мариана Тони. Само се срадили сумата от 700 лева, да бъдат живи здрави. Амен. Amamo chavo donis fazis ardama. Ovovovov mene. Arvati. Zapalo blizaka. Na svadu si idem, kameram. I njarjama o toni možamo. Kibari sobi. Na svadu si idem, Sofia de Bonica de Spasi Sarda Pedadore Ovde me kamera nazvalo sine Ovde me kamera nazvalo sine Yes! Браво, браво, живи, здрави!